Здравейте хора, аз съм Раки и днес иска да ви казвам, че скоро ще започне есента. И защо? Еми, след 2 минути, 9.49 за българско време, на 24 септември ще започне астрономическата есен. И както казваме, след 2 минути ще започне. Това се казва Бога на лятото и тръбей на есента. Където тук не е на 23 септември, ще бъде много горещо в началото на есента. Към 30 до 33 градуса в някои райони. На нашата ни страна. И като казваме за всичко за есента, ето и декора. И сега време да отиде към броенето. Така, излизате, защо сме тук? Еми, защото скоро се започне след 3. И сигурно май ще започне есента след 3. 2. Так, 3, 2, 1. И... 3, 2, 1! Айде с Богом лято и здравей есен! Сега вече започна есента. Наистина, 9.39 е българско време. Започна есента. С Богом лято и здравей есен! То наистина си е така. Но това е. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото видео и ще се видим някой ден, не знам, защото ме мърси. Макато иде, заправи да казвам, честит ден на независимостта на България, което бе се случило през 1908 година. И да. И това е за днес. Благодаря, че гледахте и ще се видим до утре. Или някой ден. Чао!